Тест една българка от Иван Вазов. Как се провежда теста? Въпросите се прочитат и се брои до 3. Ще чуеш звуков сигнал, след който ще трябва да кажеш на глас или на ум верният отговор само с да или не. След този сигнал ще чуеш верният отговор и ще попълниш своите знания. Успех! Първи въпрос. В каква историческа обстановка се развива разказът една българка? А. По време на освобождението. Не. Б. По време на Балканските войни. Да или не? Не. В. По време на Априлското въстание. Да или не? Да. Отговор Г. След освобождението. Да или не? Не. Верният отговор е В, защото действието се развива през 1876 година по време на Априлското въстание. Втори въпрос. Каква е първоначалната цел на баба Илийца? Отговор А. Да помогне на бунтовника. Да или не? Не. Отговор Б. Да премине реката, за да спаси себе си. Да или не? Не. Отговор В. Да избяга от турците. Да или не? Не. Отговор Г. Да занесе болното си внуче да му четат молитва в манастира, защото не е имала пари за лекар. Да или не? Да. Това е верният отговор, защото тревогата на старата жена е много голяма заради болното и внуче. Трети въпрос. Кое качество най-точно характеризира баба Илийца? Отговор А. Страхливост. Да или не? Не. Отговор Б. Покорство. Да или не? Не. Отговор В. Саможертвеност. Да или не? Да. Отговор Г. Безразличие. Да или не? Не. Верният отговор е В. Саможертвеност, защото тя рискува живота си в името на внучето си и четника в името на общото благо. Как се променя поведението на баба Илийца в хода на разказа? Отговор А. Става все по-уплашена. Да или не? Не. Отговор Б. Отказва се да помага на четника. Да или не? Не. Отговор В. Мисли само за себе си. Да или не? Не. Отговор Г. Поставя съдбата на бунтовника над личната си болка. Да или не? Да. Това е верният отговор, защото тя жертва майчината си мъка заради по-висш морален дълг. Пети въпрос. Какво символизира образът на баба Илийца? Отговор А. Безпомощността на обикновения човек. Да или не? Не. Отговор Б. Страха на българите. Да или не? Не. Отговор В.
Моралната сила и героизма на народа. Да или не? Да. Отговор Г. Примирението с робството. Да или не? Не. Верният отговор е В. Моралната сила и героизма на народа, защото чрез нея Вазов показва духовното величие на българката. Шести въпрос. Кое от твърденията е вярно за отношението на баба Илийца към бунтовника? Отговор А. Тя му помага от страх. Да или не? Не. Отговор Б. Тя очаква награда. Да или не? Не. Отговор В. Тя му помага от чувство за човешка и национална солидарност. Да или не? Да. Отговор Г. Тя му помага случайно. Да или не? Не. Верният отговор е В. Тя му помага от чувство на човешка и национална солидарност, защото помощта ѝ е съзнателен морален избор. Седми въпрос. Каква роля играе реката в разказа? Отговор А. Само пейзажен елемент. Да или не? Не. Отговор Б. Място за отдих. Да или не? Не. Отговор В. Граница между селата. Да или не? Не. Отговор Г. Символ на изпитание и преход. Да или не? Да. Верният отговор е символ на изпитание и преход, защото преминаването на баба Илийца през реката е опасно и изпитва човешката смелост. Кое твърдение не е вярно за баба Илийца? Отговор А. Тя е обикновена селска жена. Да или не? Не. Отговор Б. Тя проявява смелост. Да или не? Не. Отговор В. Тя е дълбоко вярваща. Да или не? Не. Отговор Г. Тя остава безучастна към съдбата на другите. Да или не? Да. Верният отговор е тя остава безучастна към съдбата на другите, защото баба Илийца активно помага и съчувства. Девети въпрос. Какъв тип герой е баба Илийца? Отговор А. Трагичен герой. Да или не? Не. Отговор Б. Романтичен герой. Да или не? Не. Отговор В. Героичен образ от народен тип. Да или не? Да. Отговор Г. Комичен герой. Да или не? Не. Верният отговор е героичен образ от народен тип, защото тя е обикновен човек с изключителна морална сила. Десети въпрос. Какво внушава заглавието една българка? Отговор А. Изключение сред българките. Да или не? Не. Отговор Б. Случайна постъпка. Да или не? Не. Отговор В. Лична история без значение. Да или не? Не. Отговор Г. Обобщен образ на българската жена.
Верният отговор е Г. Обобщен образ на българската жена, защото баба Илица представя най-добрите черти на българския народ. Ти си с Academy My School. За още аудиоуроци и аудиотестове заповядай в нашия сайт academy-myschool.eu. Попитай ни в чатбота на MySchool, ако се интересуваш от някои курсове или частни уроци. Последвай ни в социалните мрежи, страниците на онлайн обучение MySchool и успешни родители. Ученето с нас е забавно.